Екстензия с акцент на дупе. Това упражнение ще ни помогне да създадем кръгла форма на нашето дупе. По-точно ще почувстваме работата в долната му част. Взимаме тежест, упираме я в гърдите, обърнете внимание на хвата. Държим диска с кръстообразен хват. Навеждаме се с диска надолу и максимално разтягаме дупето. Повдигаме се с диска нагоре, съкращавайки долната част на седалищния мускул. Концентрираме се върху работещия мускул. Максимално се опитваме да преберем дупето в себе си в фазата на съкращение. След това упражнение трябва да чувствате парене в дупето. Обърнете внимание, че при тази екстензия гърбът ни е леко закръглен, за разлика от обичайната.